Това е последната стъпка от изработката на една камбана. След като е оформена, изпечена и отлята, идва ред майсторът да провери нейните качества. По това се вижда акустичността на камбаната ли? Това се проверява тона. Виктор Лимонов е седмо поколение от големия род Велиганови, който от векове поддържа традицията по камбанолеенето. Тази 300 кг камбана, например, ще замине за Одрин, където ще озвучи двора на църквата Свети Константин и Елена. Но тя е само една от хилядите църковни камбани с марката на фамилията Велиганови. Всичко започва през 1872. И всъщност в Пловдив идват моя прапрадядо, почват да правят опити да леят камбани. Явно се е получило. Идва освобождението и те изваждат една такава камбана, закачате в двора на днешната църква Света Богородица и започват да я бият. И хората се събират да видят какво се случва и така разбират, че Пловдив вече е свободен град. Вече няма църква в Пловдив, в страната, а дори и в чужбина, която да няма камбана на Велиганови. И тъй като напоследък много камбани изчезват, нали, за вторични суровини, значи селото сиротява. Не може да си го представите, докато не дойде човек, нали, който да ви каже как тяхното село е замлъкнало изведнъж. Няма камбана. Не може да чуят какво става. Наистина камбаната е душата на едно населено место. Това е камбанарията на църквата Света Петка в Пловдив, където и 10-те камбани са отляти в влиярната на фамилията. А от фамилията Велиганови искат камбаните им да бият за всички и да носят само и единствено радост.